Здравейте, приятели! Вие сте с канала Практично, с мен Николай Божинов. Днес искам да ви представя как съм изпълнил инсталацията понеже съм електротехник по професия и се занимавам с инсталации на сгради. Искам да ви покажа как съм изпълнил инсталацията в едно хале то е железарска работилница. Монтажа на кабелите е външен, той е брониран кабел, така наречения, с метална оплетка от външната страна и след това е изолацията. Значи, първо имаме тук една кутийка за осветление с едно ключе, което пали лампите и пали ето тези лампи горе. Понеже покрива е наклонен и нямаше как да разположа лампите по-удачно и затова пуснахме по едно Т-образно профилче отгоре с Т-образно от долната страна, на което се закача лампата. И по този начин лампата хем е малко по-ниско, за да може да се осветява пространството, хем свети равномерно в цялото помещение. 4 лампи съм сложил, те са достатъчни за това помещение. После продължаваме с инсталацията. Тук са ми разпределителните кутии за контактите. И контактите съм ги монтирал. Те са комбинирани трифазни с един трифазен с по два монофазни, за да могат да се включват, защото има и машини, които са на трифазен ток, и да могат да се включват кефти монофазен, кефти трифазен, всичко да си е както трябва. Тук има още едно контактче. И продължаваме с инсталацията нататък. Съм я направил като все едно с нивел. Съм пускал кабелите. Така, тук имаме още едно контактче. Тук съм пуснал 2 кабелчета, влизат в другото помещение. Там от друга страна има друго помещение, което съм сложил, едното е захранване директно. И влизат в другото помещение, има кутия, оттам разпределя за другото хале. То е склад там. И тук имаме още едно контактче. И като цяло, това ми е изпълнението на инсталацията. Подредена, всичко на 90 градуса. Тук имаме едно качване над колонката, ама нямаше как да мина иначе с кабелите. Кутийките, точно както трябва да се направи. Тук минаваме горе с захранванията, влизаме там горе по тази колона с критички, да не се виждат. И така. Като цяло, това ми е инсталацията и моята гордост – лампите. Лампите са страшни. И така. Искам да благодаря на всички, които са абонирали за канала. Тези, които все още не сте го направили, направете го. По този начин помагате на канала да се развива. Споделяйте с повече хора. Слагайте лайкчета. Всичко добро. До нови срещи!